Момчето и вятърът. Една вдовица имала едничък син. И майката и момчето се трудили от зори та чак до мъркване. Подреждали къщата, хранили добитъка, орели, копаели, сеяли, плевели, жънели, увършавали едро жито. Стигало за тях. Имало и за продан. Печели зелници, месили бели погачи. Един ден майката казала на момчето: «Вземи, сине, тавата, иди в избата, донеси ми брашно да меся хляб». Момчето взело тавата, отшло в избата, нагревало брашно, излязло на двора. Духнал силен вятър, разпилял брашното. Върнал се момчето в избата, напълнило отново тавата, излязло на двора. Духнал вятърът, разпилял пак брашното. «Няма да е твоята ветре», извикал момчето и влязло в избата. Нагребало брашно, излязло на двора, духнал пак вятърът, не оставило нищо в тавата. Захвърлило я момчето, тръгнало да гони вятъра. Тичало, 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 най-седне стигнало вятъра. «Ей, ветре!» «Какво?» «Дай ми брашното, дето го разпиля!» «Бре, момче, вятър брашно държи ли?» «Държи, не държи! Ние с труд сме го добили! Разпиля го! Трябва да го върнеш! Затова тичам цели три дни да го гоня!» Усмихнал се вятърът и рекал: «Добре правиш, че пазиш и си дириш труда придобитото имане. Паси и смело, момче, щом си дошло с вятъра да се разправяш. Разпиляното брашно не мога да върна, но ще ти го заплатя с една от тази кърпичка. Вземи я и я пази добре. Като й кажеш: „Кърпичке, дай на Ян, тя сама се постила. Каквото ядене поискаш, то с чаш ще се яви пред тебе“. Взел момчето кърпичката, тръгнало си. Върви и си мисли: „Право ли каза вятърът? Лъжи ли ме? Чакай да опитам“. Послал кърпичката и рекло: „Кърпичке, дай да ям мети масло“. Изведнъж върху кърпичката се народили златни блюда с мети масло. Момчето поискало и друго ядене. Каквото пожелало, то с час се явило пред него. Момчето яло, яло, наситило се. Тръгнало отново. Вървяло, що вървяло, на третата вечер се отбило да пренощува в една кръчма. Седнало при празна маса, постлало кърпичката и рекло: „Кърпичке, дай ми да ям“. Докато из дома пред него се наредили все хубави гозби. Смаяли се хората в кръчмата. Момчето ги поканило, нагостило ги богато. „И това чудо не бях виждал“, рекал кръчмарът. „Кърпичка гозби да дава? Отде я взе, бе, момко? Има ли някъде да се продават?“ „Вятърът ми я даде“. „Добър дар“, обадила се кръчмарката. „И най-богатият човек ще ти завиди“. Нахранило се момчето, прибрало кърпичката, отишло да спи. През нощта кръчмарката казва на мъжа си: „Мъжо, да вземем на момчето кърпичката. Без работа богатство ще трупаме. Дай кърпичка ядене, на. Дай кърпичка пиене, готово. Да поднасяме на хората и без труд и пари ще печелим“. Като заспало момчето, кръчмарката влязла при него. Взела кърпичката от пояса му и оставила друга на нейно място. Тръгнало си сутринта момчето. Стигнало до тяхната къща и още от вратата викнало: „Мамо, мамо, да видиш каква кърпичка ти нося, даде ми я вятърът, задето ни я разпиля брашното. Няма вече да месиш и готвиш“. „Каква кърпичка, сине, дай да я видя“. Момчето извадило кърпичката, постлало я на стола и рекло: „Кърпичке, дай ми да ям“. Кърпичката нищо не дава. „Кърпичке, дай ми да ям“. „Чуваш ли, кърпичке, дай да ям“. Кърпичката си оставала празна. „Щом не щеш да даваш вече ядене, хайде при вятъра“. Взел момчето кърпичката и право при вятъра. „Вете, нати кърпичката, дай ми брашното. Кърпичката не дава вече ядене“. „Защо не дава вече, момченце?“ „Не зная. По-напред даваше, сега не ще“. Разбял вятърът каква е работата и казал: „Вземи това петленце. Щом му кажеш запей петленце, то ще запее и жълтици ще падат и с устата му“. Взел момчето петленцето. Тръгнало си. Вечерта се отбило да пренощува в същата кръчма. Като седнало до вечеря, казало: „Запей петленце“. Петлето запяло кукуриго и с устата му почнали да падат жълтици. Момчето ги взело и си поръчало ядене. Като се навечеряло, легнало да спи. През нощта кръчмарката взела петленцето и сложила на негово място друго. Събудило се на сутринта момчето, взело другото петле и си тръгнало. Стигнало, не достигнало в къщи, отдалек завикало: „Мамо, мамо, да видиш какво петленце ти нося. Щом запее, жълтици падат от устата му. Хайде, запей петленце“. Петлето мълчало. „Петленце, запей“.
Петлето пак мълчало. Грабнало го момчето, отърчало при вятъра. Ветре, не ти що, Петлето, дай ми брашното. Петлето не дава вече жълтици. Така ли? Рекал вятърът. Кръчмарите и кръчмарката са ти взели истинската кърпичка и истинското петленце. Значи тази пръчка. Тя ще оправи работата. Що ми кажеш? Удри пръчко. Тя ще почне, когато свали да шиба. Що ми речеш? Спри пръчко. Тя представя да удря. Взел момчето пръчката, тръгнало се. Вечерта пак се отбил с кръчмата. Кръчмарите и жена му видели пръчката. Помислили се, че и тя е чудновата като кърпичката и петлето. Сдумали се и нея да вземат. Като заспало момчето, влезли при него. Жената посегнала да вземе пръчката, момчето се събудило и викнало. Удряй пръчко! Ех, като зашибала оная пръчка, удря ли удря, тук кръчмаря, тук кръчмарката. Чакай бре, момче, кажи да спре пръчката, викал кръчмарят. Ще ти върнем кърпичката. Ох, олели, пищяла кръчмарката. Стига, умирам, ще донеса петленцето. Пръчко, спри, извикало момчето. Пръчката спряла. Отърчала по чешком кръчмарката, донесла кърпичката, донесла и петлето. Взело ги момчето и право при майка се. Още от вратата завикало. Мамо, мамо, сега ще видиш истинската кърпичка и истинското петленце. Послало кърпичката и рекло. Кърпичке, дай да ядем мед и масло. Върху кърпичката се наредили златни блюда с мед и масло. Запей, петленце, викнало момчето. Запяло петлето, жълтици почнали да падат из устата му. Майката и момчето били щастливи и се заживели щастливи.